Време е за една новина. Холивудската звезда Селена Гомес тайно посети столичен ромски квартал. Невероятната на пръв поглед новина се оказа истина. Американската актриса е била инкогнито в страната ни за 24 часа. Наш екип тръгна по следите и за да разбере кой доведе Селена Гомес в България и защо всичко е толкова, толкова тайно. Делнична утрин в ромски столичен квартал. Вниманието ни привлича ето това момиче. Не е част от семейството, нито случайен гост, а една от най-големите холивудски знаменитости. На дивана на многодетното семейство се е разположила Селена Гомес. За секретната визита в България световната звезда се похвали сама в социалните мрежи. Въпреки това не ни се вярва. Проверяваме. Беше ли Селена Гомес в България? Да, беше. Миналата седмица, буквално за 24 часа. Посети ромски квартал, беше силно впечатлена от това, което видя. Знаеха ли тези хора, че им водите световна звезда? Не. Никой не подозираше. Успяха ли да я пипнат, да си поговорят с нея? Успяха да си поговорят, разбира се. Тя е много открита, откровено казано като човек. Имаше интерес към това, тя самата да разбере повече за тях. Една от най-известните американски пеещи актриси, бивш тийн идол по време на връзката си с Джастин Бибър, посещава страната ни за втори път. Но когато през 2012-та пристига за снимките на филма «Бягство», всичко е официално. И тълпи еуфорични фенове я следват денонощно. Посещението от миналата седмица обаче е анонимно, по покана на А21, международна организация, която се бори с трафика на хора. Селена Гомес е техен доброволец. Ромските малцинствени групи са едни от групите с изключително висок риск от това да бъдат трафикирани. И нейната цел беше да не се шуми за това, че тя е тук, именно защото тя идва в ролята си на човек, който иска да направи нещо в борбата с трафика на хора, а не като звезда. Лесно ли беше да я докарате? Нашият офис в САЩ се занимава с цялата организация, така че ние не разбрахме трудностите, през които са преминали. Но предполагам, като една световна звезда, изискванията са били изключително, изключително високи. Тук претенции на звезда не предявили? Не. Беше си абсолютно нормален човек, както разговаряме с вас. За заплашителните размери на феномена, наречен трафик на хора, считан в много държави за престъпления срещу човечеството, организации като А21 предупреждават от години. В Европа жертвите са основно от България. България и Румъния всяка година си делят първото място по износ на жертви на трафик. Официалната статистика за България за 2017 година е близо 500 човека. Това обаче е едва 1% от реалната бройка, обясняват от организацията, защото само спасените се регистрират. Всъщност, мащаба за България е близо 50 000 човека на година. Държавите, в които биват трафикирани хората, са Германия, Австрия, Холандия, понякога Италия, Испания, много често Гърция. Близо 70% от жертвите са експлоатирани сексуално. Останалите случаи са на трудова експлоатация, продажба на бебета, насилствени бракове и просия. Колкото и невероятно да ни се струва, предупреждават от А21, потенциална жертва на трафик е всеки. Моделът в случаите на сексуална експлоатация е най-прост. Мъж, който е така привидно възпитан, добре изглеждащ, този мъж си набелязва потенциална жертва. Няколко месеца подред се прави проучване на съответното момиче и започва установяване на емоционална връзка. Печели доверието й. И когато връзката според момичето става достатъчно сериозна, трафикантът я води на уж екскурзия в чужбина. Кошмарът започва там. Затваря я някъде в някой склад или в задната стачка на някой нощен клуб. Взимат и се личните документи. Няма възможност да излиза, няма телефон и започва нейното истинско пречупване. Започва да се водят клиенти, започва
психически и понякога физически тормоз. А21 борят това с информационни кампании. Обучават ученици, а от 3 години разкриват и първата в България национална телефонна линия за борба с трафик на хора. На жертвите, които са успяли да спасят, помагат с психолози и адвокати. Как Селена Гомес ще се включи в това и ще посети ли страната ни отново, предстои да разберем. За Събуди се, Ева Костова.